си сладка. Благодаря ти, Гала. Ти както винаги си прекрасна. Много се радвам, че отново съм при теб. Здравейте на нашите зрители. Тази седмица, за съжаление, беше изпълнена колкото с хубави неща, толкова и с трагедия, която всичките ни разтърси. Отново ни показа всъщност колко сме малки пред природата, пред стихиите и може би за мен ни накара да помислим отново, че трябва да бъдем по-добри хора, по-смирени и по-добри. И има надежда, Гала. Има надежда да бъдем по-добри и това го видях и вчера на мача на надеждата на стадион Васил Левски, когато Стилян, който беше наш прекрасен гост, в края на сезона, отново ни показа, че можем да бъдем заедно, че може да бъдем силни. Толкова емоции живях за тези 90 минути. Смях се, плаках. Ето и сега, когато ти говоря, буквално си губя думите, защото това нещо съм го изживявала 94-та година, когато аз бях доста муничка, на 6 годинки. Няма да забравя как баща ми ме носеше на конче тук със знамето българското. Да. Тези всички футболисти, които бяха там на терена, са ни донесли такава емоция и такъв заряд. Много ме е яд, между другото, че сега идващото поколение не може да ги гледа в действащия футбол, но пък видях колко малки деца бяха там и как родителите им ги показваха кои са тези големи имена. Ето го още един родител. Говорите за футбол, който рядко се случва в нашето предаване. Да, трябва да си тук, Жоре, моля да помогнеш. Аз така ли иначе? Аз мога да кажа само колко много ги харесвам тези наши момчета и до тук приключват познанията ми. Така или иначе, щях да кажа, че ти си от бащите, които видях там, които показваше на малкия ти син, всъщност кои са тези големи имена и предаваше обичта и уважението към тях. Как Жоре, какво? Почувства Боян, разкажи ни малко. Много специален момент е, за първи път го изпитвам, за един баща да заведе детето си за първи път на матч. Той се вълнуваше много в началото, по-малко към края, защото няма да лъжа. Измори се, плюс това, може би е още мъничък, но най-голямото дете, всъщност бях аз, защото не само Стилян Петров успява да помогне на толкова много дечица с парите, които бяха събрани от продажбата на билети, но футболни фенове като мен да видят на живо имена, като знам, че нищо няма ти говори. Рой Кин. Знам. Добре, Юрий Джуркаев, Роберт Ирес, Фуран Малуда, да ги видиш на живо тези футболисти, макар и леко променени, Христо Стоичков, човекът, той абсолютно спокойно може да играе в А група и ще стане голмайстор. Между другото, искам да ви кажа, че Жора, не знам на тебе как ти подействаха, но аз плаках на три пъти. Първият път се разплаках, когато всички говореха за Хупчев, разбира се, дадоха почет, петата минута, мача спря, ръкопляскаха, дадоха му надежда и аз съм сигурна, че с цялата тази любов и с тази надежда той ще се оправи, ще се пребори, както Стилян даде пример, че може да се пребори. Видях сълзи в очите на Христо Стоичков. Наистина, изключително много се развиждаме. Стилян накрая плака като малко дете и много трогателно ми стана и тогава и аз буквално се разплаках. Ето тук виждаме точно този момент, който... Да, когато каза, че... Когато каза, че не е вярвал, че след 11 години отново ще застане на този стадион и ще облече българската фланелка, тогава, буквално обръщайки се през целия сектор, който беше до мен, видях, че нямаше човек, на който да не плачеше, на който очите му да не бяха със сълзи. Не знам, аз такава емоция и сега като говоря цялата настръхвам отново. Много емоционално беше. Аз честно казвам, ми се доплака в момента, в който осъзнах, че сме имали футболисти като Стилян, Мартин Бербатов, едновременно три такова. Балъков видях, да, невероятен, толкова го обичам. Просто наистина изумителни футболисти, стискам палци, някакси да се задвижи отново тази машина и този национален стадион да бъде пълен, за да ходим ние, да водим децата си и да живяваме тази великолепна емоция, която е футбола. Дай Боже, дай Боже. Ето Стойчо Младенов, Пламен Марко видяхме, Димитър Димитров, Херо. Тук някакъв брадат човек е вдигнал детето си да гледа към терена. Между другото, искам да кажа и нещо забавно, което се случи. Един фен на Валери Божинов, явно мъничък. Да. Изобщо не искаш да дочака края на матча, втурна се, Гала. Започна и само гледаш как те играят и по терена едно детенце тича и зад него храната и той се набира. Но подмина всички футболисти, които с цялото уважение към Валери Божинов, също имат много впечатляваща визитка. Джуко, легенда на Челси. Той го подмина като бърз влак и отиде да прегърне Божинов. О, че хубаво, пращам му целувки на Валери Божинов. Невероятен е. Всички бяха толкова щастливи, че отново са заедно. Футболисти имаме. Гледай какви момчета. Благодарим ти, Стиляне, че ни подари тази емоция. Но пак
момчета. Както казах и на Боян, защото той е много разстроен, че няма супергерой като Спайдърмен, като Железния човек, но му обясних, че има истински герой от Плът и кръв като Стилян Петров, които правят добро и всъщност това е геройство. Да правиш живота на другите хора по-добър. Макар да е, да виждаме нали стадиона, не случайно имаше изпълнители там, които подкрепиха това, което направи Стилян. Има ли някой, който да чете пустат? Искам да ми каже какво си казвали. Да. Да. Ами, да, нашия режисьор е чул какво се казва, но казва, ли разбра, няма да ни каже. Да, пък... Може би му казва, прав си, предлагам... Гала е най-добрата водеща на света. Възможно е това да му казва. Жора, добре се подмазваш. Замисли се в този емоционален момент. Значи, Гала, гледай, сега започнахме сезона, той така започна да се подмазва, че чака за другия си гарантира място. Браво, Жоре, браво. Трябва да се харесваме на треньора. Не, оставете, това наистина фантастично нещо направи Стилян Петров и аз го поздравявам за това. Невероятен. Гала, си излизам от игра. Излиза от игра, почини си, стига ти си вече стар кадър. Едно полувреме ти е много.